Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал, добре дошли и в моето първо видео. Казвам се Моника и съм много радостна да ви кажа здравейте, защото това е нещо много дълго очаквано, смятам от мен, а именно да започна YouTube канал. Доста хора са ми казвали, започни YouTube канал, но винаги съм си задавала въпроса какво ще споделям, на какви теми ще говоря. И ето, че дойде този момент в моя живот, в който аз ще изпълня една от най-големите си мечти, а именно това да имам красива усмивка и визирам с мен в цялото това преживяване. Започвам тази поредица, вярвам, че ще има и последващи други. Но започвам тази поредица като ще озаглавя пътят към моята мечтана усмивка. И ще ви разкажа всъщност моята история, как стигна до тук. Предполагам, не знам вече дали се вижда, дали сте забелязали, но вече съм с брекети. И ми е малко по-трудно да говоря, но това е друга тема за друго видео. Сега ще си говорим реално пътят до поставянето на брекетите, през какво съм преминала и така нататък. Започвам с това, че искам да подчертая, че това, което ще споделя, е лично мое мнение. Аз не съм специалист, аз просто съм пациент. И това, което ще кажа, е мое мнение, мои размишления и моите преживявания. Започвам с това, че когато бях на 14 годишна възраст, 13-14 годишна възраст, всъщност тогава горе-долу осъзнах, че има малко така по-криви зъби, което по принцип не е било проблем. Имам предвид за околните, никой не ми е правил някакви подигравки, не съм получавала насмешки и така нататък. Не, просто в един момент аз видях, че са ми малко по-криви зъбите. Тогава всъщност имах и все още имам една моя приятелка, която тя вече беше към края на своето ортодонтско лечение. Да споделя, че аз съм от Враца, значи това е било преди вече 12 години някъде, в момента съм на 26 години, на 13-14 годишна възраст, преди 12 години някъде. Във Враца, поне аз не знам, да имаше наистина ортодонт. Казвам го това нещо, защото в последствие се установи, че този човек, при който моята приятелка си е поставила брекети, тогава май не беше точно ортодонт, но както и да е. В Мездър имаше една ортодонтка, която не съм я посещавала, но опцията за мен беше да отида при този ортодонт, така да се каже, във Враца и съответно да ми вземе отливка. Общо взето поех инициативата в свои ръце, защото тогава не е обсъждано с родителите ми да поставям брекети и така нататък. Може би не са ме парили много на сериозно, когато съм им казала, че искам да си поставя брекети или като цяло да ми се изправят зъбите и така нататък. Общо взето тинейджърска детска история, отидох, взеха ми отливка, казаха ми, че трябва да ми извадя 4 здрави зъба, прибрах се, казах на майка ми, тя каза абсурд, това няма как да стане. Човека тогава нито ме е помолил да си направя рентгенови снимки, за да си види дали имам мъдреци или не. Просто вземи отливка и каза, трябва да си извадя 4 здрави зъба, четвъртите зъби, отгоре и отдолу, и от двете страни, и от ляво и дясно. Майка ми ме отряза с 2 думи, каза не, няма как да стане. Аз си изпаднах в една такава ситуация, в която им беше тъжно, че съответно искам да имам хубава усмивка,
но пък нямаше как да стане тогава. И така, винаги съм била усмихнато момиче и реално тогава просто реших, че аз вече няма да се усмихвам с зъби. Аз ще се усмихвам ето така. Сега ми е малко по-трудно да се усмихна, наистина както се усмихвам с устни, тъй като малко още не съм свикнала с брекетите, но да, реших, че няма да се усмихвам с зъби или дори няма да се усмихвам изобщо. Ще бъда stone face, обаче това нямаше как да стане, тъй като аз съм така лъчезарен човек и общо взето без да се усещам, започвам да се усмихвам с зъби или не. И така, разбра се, че пак да обобщя, че няма да се слагат брекети. Завърших училище, студентски години, така. Общо взето минаха 10 и 12 години до този момент, до преди 6 месеца, до същото юли 2023 година. През цялото това време просто не съм имала... Първо, не съм се го и поставила като цел да си поставям брекети и така нататък. Второ, университет, работа, не съм имала и финансовата възможност. В момента я имам, за което съм много благодарна. И стигаме до този момент, в който просто всъщност от началото на 2023 година започнаха така малко да ми избиват мадреци. Съответно, аз просто не го правих по никакъв начин сериозно. Но юли 2023 година вече беше започна да ми избива горния десен мадрец. И просто донасим една клиника, реших, че ще отида там. Просто да ме прегледат. И така, отидох, запазих си час, отидох и накрая се прибрах с изваден мадрец. По някой път се радвам, че така се случват нещата, защото когато човек е неподготвен и вече е в самата ситуация, нямаш много време да мислиш, а просто действаш. И така, извадихме мадреца един. След това просто реших, че явно няма много да му мисля директно. Всъщност забравих да спомена, че ми направиха рентгенова снимка и се установи, че имам 4 мадреца. От 4-те страни, като долния ляв, извинявам се, беше ретинирал. Стигна се до там, че октомври месец ми извадиха и от лявата страна горе и долу и в момента имам един останал мадрец долу в дясно, който трябва да го премахна. Може би горе-долу тази година ще се случи цялото това нещо, но имам някакви записани видеа, така че ще ви ги пусна, за да видите реално цялостните преживявания, които съм имала. Но да, за 4 месеца, даже по-малко, извадих 3 мадреца. Не е най-приятното нещо това, но какво да ви кажа, налага се, искаш, не искаш, просто трябва да се случи цялото това нещо. След като извадих вече и всъщност септември месец, вече така бях се възстановила от първото вадене на първия мадрец. Просто реших, че явно трябва да действам и започнах да ходя на ортодонтски консултации, като първата консултация, при която бях, беше от препоръчана ми, честно казано, ортодонтката беше препоръчана. Отидох, ще ви оставя и кратки видеа. Здравейте, днес е 20 септември и аз съм се запътила към първата ми консултация, ортодонтска консултация, тъй като планирам да поставя брекети.
И честно казвам, това е решение, което дълго време съм обмисляла и нещо, което доста дълго съм искала, още като ученичка. Исках да поставя брекети и имах разни разногласия и така. Една много интересна случка, но може би някой друг път ще разкажа за нея. Вълнувам се. Не знам дали ортодонта, по който отивам в момента, реално ще бъде ортодонта, който ще ми поставя брекетите. Но все пак се вълнувам. И ми е интересно какво ще ми каже. Така, ситуацията е следната. Приключих с консултацията. Не съм особено щастлива от това, което ми казаха. Има два варианта, разбира се. Единият е да се препилят някои от зъбите отстрани, за да се създаде достатъчно място, което не ми харесва, честно казвам. Звучи ми странно. Другото, което още повече не ви харесвам, е да се извадят здрави зъби. 4 на брой. Аз, разбира се, не съм много наясно с тези неща, но понеже имам 4 мъдреци и смятах, че като премахнем мъдреците, като ги извадя, ще има достатъчно място, за да се наредят зъбите и съответно да не се налага здрави зъби, които са, виждате ги, да се премахват, но няма да стане така. И общо трябва да се направи някаква снимка, която сега ще ми бъде трудно да я кажа някой, за да се види какво място всъщност има в устата ми и да се види дали ще стане с изпилване, всъщност не препилване, изпилване на зъбите, на някои от зъбите или вадене на здрави зъби. Аз, разбира се, искам и със сигурност ще отида на... Вече даже съм си записала час. При втори ортодонт. Най-вероятно ще отида и на трети, защото не знам, вярвам, че има друг начин. Но да видим. Хубавото, което ми казаха е, че поне имам правилна захапка, което е плюс, но до някаква степен в моят случай не ми помага. Но да, вярвам, че всичко ще е наред, ще се намери някакъв добър вариант, който да, вярвам, че ще намери вариант. И така, просто не знам, още от първата консултация си казах: Моника, защо се занимаваш? В смисъл, стой си с кривите зъби. За момента нямам някакъв проблем, и все пак стой си с кривите зъби. Изобщо не се впускай в това голямо приключение, наречено зъби. Но не знам, човек не трябва да се отказва, нали? Човек не трябва да се отказва. И след толкова години съм го мислила това нещо и съм си казвала как искам да имам хубава усмивка. Защо да се отказвам пред трудностите? Може би не трябва да се отказва. И като цяло човек не трябва да се отказва. Да видим.
Днес е 2 октомври. Не, 2 ноември. И след посещение на над 5 различни ортодонта, мисля, че намерих своя и съм развълнувана. Надявам всичко да бъде наред, но ще споделя още подробности. Както може би вече ви стана ясно, първата ортодонтска консултация не че не беше успешна, но просто не беше моят ортодонт. След това последва второ, трето, четвърта консултация, че може би и пета. Общо взето ходих може би на 5 или 6 ортодонтски консултации, преди да стигна до моят ортодонт. Какви бяха опциите, които ми предлагаха? На първото място, общо взето повечето ортодонти, ми казаха, първо трябва да се направи измерване, отливка и така нататък, и след това можем да кажем наистина на 100% как можем да процедираме. Но пък и честно казано, аз някакси не си усещах, че това са моите места. Но опциите, които ми даваха, са вадене на 4 зъба, тъй като аз имам клас 1 захапка, което това е правилна, хубава захапка. Няма как само отгоре да ми се извадят 2 зъба, трябва да са 4, защото ако се извадят само от едната челюст, а не и от двете, първо ще се размести съвсем захапката и ще стане много зле. Затова опциите при мен бяха 4 зъба здрави да се извадят, освен мъдреците. Стрипинг. Какво още? На едно друго място ми казаха долен резец, един от двата долни резци да се извади и съответно лечението да бъде с алайнери. На друго място ми казаха, че няма нужда от стрипинг, няма нужда от вадене, просто директно отивам и слагам брекети, което за мен това просто беше малко така преклено, идеално, за да бъде реалност. Но каква беше моята идея? Идеята ми беше, първоначалната идея, че ще отида на 1, 2, 3 консултации и което мнение така малко се съпостави, това е. Но това, което се случи, всъщност беше, че всеки един ми каза почти коренно различно нещо. И съответно аз бях изключително объркана. Но сега, като си върна малко лентата назад, всеки човек по различен начин реално можеше да разреши моят проблем. Аз не исках да ми се вадят здрави зъби или поне не 4, защото аз имам здрави зъби наистина. Може би през живота си са ми правени 3 или 4 пломби и съответно съм имала 3-4 кариеса. Нямам проблем с зъбите си, дори въпреки че са криви. Съм си ги почиствала добре, ходила съм си стандартно дори веднъж в годината за почистване на зъбен камък. Аз знам, че е по-препоръчително на 6 месеца, но аз съм си ходила в годината веднъж да ми почистят зъбния камък, нито съм имала някакво кървене на венците и така нататък, събиране на прекалено много плака. Въобще, с 2 думи, нямам проблем с зъбите. И много всъщност хора, ортодонти, специалисти ми казаха, че наистина аз имам здрави зъби, което мен още повече ме подтикна към това аз да не искам да си вадя здрави зъби, защото не знам в бъдеще какво може да се случи и съответно здрави ли са зъбите, по-добре да се опитам да си оправя усмивката с минимални щети, ако така мога да се изразя. Много съм радостна, че успях наистина да усетя своя ортодонт и да намеря своето място. Както предполагам вече се вижда, избрах керамични брекети. Много се чудих между метални и керамични, дори се замислих и за алайнери, но просто още някакси като някаква мечта си ми беше, още от малка, както споменах, да имам брекети.
Не избрах метални, защото просто не знам, не мога да се имам чувство, че няма да се възприема с тях. И затова реших да сложа керамични, за което изобщо не съжалявам, защото почти никой, реално, когато много близко някой се доближи до мен, тогава забелязвам, че съм с брекети. Реално аз не се притеснявам, все пак съм вече на 26, ще ставам на 27 години. Някакви съвети, които мога да ви дам, са: не бързайте. Ако това нещо ви предстои, бъдете много търпеливи, въоръжете се с търпение, интересувайте се много, просто бъдете активни и не се отказвайте, наистина не се отказвайте. В един момент, когато почти всички ми казваха някакви супер стари неща, аз бях супер объркана, имам предвид от ортодонтските консултации, и си казах: леле, това не е възможно. Как може 4 здрави зъба, в смисъл общо 4 здрави зъба и 4 мъдреци, това са 8 зъби да ми извадят. Просто това за мен е изключително много. Трябва да има и друг начин. Просто си казах, трябва да има друг начин. Не може това да е единствения начин, по който аз да постигна своята мечта. И съответно така си и стана. Но да, въоръжете се с много търпение, въоръжете се, разбира се, и с финанси, защото това не е нещо лековато, това е сериозна инвестиция, която се прави. Аз съм на 100% за мен си заслужава, но просто трябва да сте финансово подготвени за това нещо, защото освен, че самите брекети са малко по-скъпа инвестиция, ходенето по лекари, по консултации, правенето на различни снимки. Аз имам такава рентгенова снимка и още една, която е ето така в профил. Да, не знам точно как се казваше, но ще я изпиша по-долу как се казва. И всичките тези неща се изискват малко или много средства. Не са най-скъпите снимки, но все пак, да. Също така, ваденето на мъдреци също е доста голяма инвестиция. Много хора си мислят, че ваденето на зъб, на мъдрец е 100-200 лева, но за жалост в 2023-2024 година далече ваденето на един зъб, и то при специалист, за да не се случи така, че след това да сте с ето така, като катерици пълни с жолди в устата и съответно да имате някакви усложнения. Разбира се, трябва да отидете при специалист, който не взима 100-200 лева. Но аз съм за да инвестираш в здравето си. Това е най-важното нещо. Просто интересувайте се, напишете си някъде какви въпроси имате. Когато ходите на консултации, задавайте си въпросите. И аз съм убедена, че ще намерите своя ортодонт и ще усетите най-вече човека, на когото може да се доверите и при когото искате да започнете вашето ортодонтско лечение. Надявам се този клип наистина да е бил полезен, да е бил вдъхновение за някого, да е било мотивация за някого, защото никога не е късно да сбъднете мечтите си, никога не е късно да направите нещо добро за себе си. Няма значение на каква възраст сте, на 20, на 30, на 40, на 50. Абсолютно време има, стига да имате желание. Всичко се постига. Наистина. Пак казвам, надявам се да съм била полезна, да съм била вдъхновение за някого, да съм вдъхнала надежда на някого, че всичко е възможно и че не е чак толкова страшно. Може би е малко болезнено, но всичко хубаво изисква жертви, така че болката е преодолима. Абонирайте се за моя канал, харесайте това видео, оставете вашия коментар отдолу. Ако имате някакви въпроси, с радост ще отговоря на тях и сигурно се надявам да я видя в следващото ми видео. Довиждане!